Три тактики да ставаш на време сутрин. Една препоръчителна, една емоционална и една екстремна. Първа препоръчителна тактика. Лягай си по-рано. Примерно в 10-11 часа, зависи колко си свикнал да си лягаш. По принцип може просто един час по-рано да си изтеглиш лягането. Втора тактика, емоционална. Състави си план график от предния ден, разпиши какво имаш да правиш на следващия и по този начин ще имаш положителна емоция за събуждане с нещата, които си запланувал или запланувала, което да ти дава сили за следващия ден. И трета екстремна тактика за събуждане е просто сложи си телефона или какъвто будилник използваш на другия край на стаята. По този начин, като звънне алармата, ще може да извършиш някакво физическо действие, да станеш от леглото и да отидеш до другия край на стаята или евентуално на апартамента, ако е в друга стая.